Віктор, починай. Ну, от борзове. Ота сильський. Тобто, фо. Алло. Борзове. Алло. Алло. Таючки. Кошти. Я праздник. Correct. От собі. Кошти. Прекрасно. Не скажу. Правильно, як справа. Боже, каші на кольцо.
I'm so sorry, my friend, ама няма милост. 2 кила, прекрасно. Мисля, че се справям доста добре. Така. Сега да взема още нещо. Мисля, че трябваше да му взема. Така, копието да му взема. И така, имам 135 от паричките. Прекрасно. И така, Диро ти писа по скайп. Ами аз няма да игра след това. Това ще ми бъде единствената игра. Исках само и така да ви я покажа. Да видим дали ще ви хареса. И така. Някой тук се е спалнал. Прекрасно. Минаваме под мале, това му за но не падне. Да, но не падне. Чете, вас се уморих. Защото тичам като дебил. В момента няма как да видя какво е писал, защото снимам монитора си и всичко ще се види. Спир 18. Това, охо. Това дава weakness, другото дава bleed. Еми, значи, шивам. Е, така ще ги редувам. Би трябвало с това май да започна. Я да видим тук какво има. Тук какво има. Bandage. Охо. Тук има сериозни оръжия, които са оставени. Значи това би трябвало също да причинява weakness. Това не мога да го взема, белат. Добре. Яко, кои сме живи? Аз съм единствения с 2 кила. Добре. Никой нямам право да гледа това повече. Забранявам го. То тук някой го е спалнал. Еми, чудесно. Ето защо всичко е пребъркано. Поръчай си airdrop. Как става това? Аз не знам нищо за играта почти, бе. С кой живея сега? Не те интересува. Добре, да отидем към мидъла. Чайте да не тичам, че искам да се моря. После ще си видя Фейсбука, казах ви. Трябва да внимавам за хора. Добре, там има отворен крейт. Пръчка. Ще има да ги турпорирам сега. Просто прекрасно. Тази игра не ме кефи много и ще бягам бай. Ще да кажа бягай. Така, някой се опитал да посне линк, но естествено бота си знае работата. Плиз, кажи с кой живееш сега. Ма какво те интересува с кой живея сега? Така... Аз мога да активирам уния, дето смърдат, ама не знам дали сега мога. Там има крейт, мисля, че не е отворен, като гледам. Нямам раница. Това е много лошо. Така. Чувам някой да се бие. Не го виждам обаче. Мисля, че оттам. Така, тук някъде е. Ох! Брат! Какво правиш? Инвентори фул! Оставя. Така, раница. Хоп. Защо само едно място ми отвори, бе? 18. 18. Мен тракър, не, това не ми трябва. Чакайте, той има още едно. Добре, още един бекпек. Така. Еми, прекрасно, значи вземе това, такова за рециклиране къде има, значи реално имам много големи шансове да спечеля тази игра. Стига само да намеря машина. Чакайте, това беше за хил. Добре. Да видиме.
advise you to keep your mouth closed if you Да enter се the water хилнем on the сега. island. Also, it is best if your skin does not come good as new. Добре, готово, хилнах се. Сега машина за рециклиране само да намериме. Тук нещо ми се видя, май че има. Не. А, ето е машината, добре. Сега ще рециклираме тези саби, защото не ми трябват по 30. Само че само едната ще рециклирам, защото другата ми трябва, тя има огромен спид, просто това кълца като животно. И трябва да си я запазя. Така. Тук ако скоча във водата, надявам се да не ми вземе демидж. Добре, не ми взе. Отиваме към мидъла. На цени ескейп и виж долу. Там пише какво? Ау, да, тук пише някакви просотийки, наистина. Мисля, че има човек някъде. Друг път ще ги таковам. Друг път ще ги гледам. Брат. Играл съм по-малко от тебе, със сигурност пък играеш като пълен ретард. Браво, бе! Somebody with a blade. О, майкъв кросбол имам тоя. По-скоро това си е бол просто, бе. Не кросбол. Супер, бе! Мисля, че се справям чудесно. Като за първи път Bullets can shave decades off your да life. се хилна. There you go. Айде, бе. Are you a male? Are you a female? If I was a real doctor, I wouldn't be asking these questions. До кога ще играя? Докато не ми свърши играта. Добре, хилнах се, чакайте да не хъба повече. Blood inside your body. Къде беше това? Добре, аз съм с... Къде съм аз, бе? The Shadow с... Цели 4 кила! What the fuck? Ето го това, дето имаше 2 кила, е килнат by мен. Хо-хо-хо-хо. Убивам ги, аз убивам ги. Така. Тая има още един такъв кредит, който се отваря с 50 парички и там каквото се нарича. Сега ще го отворим да видим какво има вътре. Кутията пълна с тайни ще бъде отворена всеки момент. Ето така. И отново тази простотия. Само загуба на ценни парички. Така. Как се активираха тия газовете, бе? Колко мегабайта ти е интернета? Тегля с 10 и понякога повече от 10. Качвам с 5 и малко повече от 5 понякога. Абе, не е толкова зле. Знам, че е зле, ама не е чак толкова. Така, сега. Мен тракъра ми трябваше, за да мога да се следя сега къде са тия животни. И сега ще трябва да се търсиме. Имаме 11. Гледай чата, уе. Гледам чата, уе. Като машина съм. Не съм. И това ми е втората игра. Това онлайн е. Да, онлайн е. Камера. Готина камера. Не. Мисля, че чувам някой. Are you unable to hear this message? Come here, you fucker. Хванах се в капан! Какво? I'm rip. Are you unable to hear this message?
I'm just Rip. Прекрасно.